какъв съвет би дал да стигнат Diamond, тък му влизам Emerald 1 и почват някакви игри всички 0-10, айде си мен съм и само аз съм с добър статус, докато не дойде enemy jungle и ме пръсне. Какъв съвет бих дал да стигнат Diamond? Гледам те от доста време, но само в YouTube. Първо, благодаря, че ме гледаш, благодаря ти за фолуа. И второ, какъв съвет бих ти дал? По принцип аз от Кери не разбирам, но по моя опит като цяло за играта, общо взето винаги мога да играеш по-добре, това бих казал. В смисъл, фокусира се върху собствения си импрувмент и общо взето играта как работи е, че има три вида игри. В смисъл 15% шанс да ги фул стомпнете, 15% шанс те да ви фул стомпнат и останалите 70% от игрите са реално игри, в които имаш импакт върху тях. Тоест, реално погледнато на теб, че трябва да печелиш повече игри от тези 70%. Тоест, какво означава това? Общо фокусирай се върху това как ти да играеш по-добре, защото ти може да имаш примерно добър стат, обаче не винаги добрият стат означава, че играеш добре. В смисъл, примерно, може просто да играеш твърде предпазливо или да не джойнваш достатъчно тимфайтове и така нататък. Така че, общо гледай някакви ресурси, гледай някакви неща, да си подобриш геймплея, защото ако играеш за Diamond, ти рано или късно ще дигнеш Diamond. Ако не си дигнал Diamond и усилено играеш за това да дигнеш Diamond и не ти се получава, това означава, че просто нямаш скила за Diamond. Просто гледай себе си. В смисъл, ще има игри, в които естествено ще дойде enemy jungler и ще пръсне от бой, обаче ще има игри, в които реално ще мога да ги износиш, ако играеш добре. Просто трябва да играеш всяка игра на макс, да не се тилтваш, да се учиш от грешките и да гледаш да импруваш. Общо това е, за да